Коста, че аз съм SkyBG и днес снимам на Майнкрафт. Много дава не бях снимал. Поради причина не му мразеше. И компютъра ми лагал като гъс. Заради това. И както се досещате съм изгубил сейфа. Чакай. Това е по-добре. Вече дивам добре. 20 време се дивам. И това днеска сега. Кой ще е? Minecraft Survival. Не знам кой епизод. Много Survival. Гледате на 1.6.4 съм. На 1.7 ми е гадно. Лаги ме. Чук ми е по-хубаво на 6.4. И това е новото оцеляване. С два мода имам. Optifine. И Race Minimum. И започвам. Посмотрите третия пасен. Защо съм на български? Сега местно въпрос. Така. Берем дравче. Но съжалявам, че това нямаше клипове. Но просто мързеше. Че аз за първи път дигам 30 фрейма, като снимам, бе. Съм напредък, бе. И се дигам 20, бе. Но кога да му дърля? Да знаете, игра на малък екран, не играя така на голям, защото на голям лаги. Е така на малък си е хубаво. Да, бе, нали там трябва да сложат пречките. Реших да снимам, защото имам още малко време, защото съм на школа. Клубно занимание в Даскалото. Нали съм 7 клас, ще трябва да кандидатствам. И реших да поснимам малко. Камък, няма да. Айде, бе, че се бъгнах върху. Аз си май. Там има много камък, ще отида там. Капича малко. И оце има. А бас якото място за къщи има тук. Гледайте, кой е маняшко. Бас яко. И бъгната вода. Ечко се разтече. Кол има, и скелет има, и аз няма да ходя там. Не знам как ме чувате. Как ме звука на Minecraft, не искам да видя. Ще и той напълно това е. Звука толкова силно го чувам. Да. Така се дава малко камера. И както знаете, качих един клип с новото ми интро. Не знам дали бе харесал. Надявам да бе харесал. Чакай само да бе нещо, дали имам... Да, ето бе. Иска напълно как ще снимам. Съжалявам, че да бива така. Ето. Не помня как ще се стече пак. Както знаете, аз нямам на лаптоп. Затова може да влага. Сега си хвам компютър. Снимам и там. Mama fucking game. Чакайте малко. Правя мишката ми забитна. Пата... сега ще има толкова. За толкова чувам звука на Minecraft, по-подава. Видите как ми се нашортвам. Аз се направя малко повече. Е така. Добре, върви се. Както гледате, не игра се толкова много, отколкото си оправям настройките, да има.
Най-добре е за вас, да не ми лаги също. Събирам колец. Ако искате, който са абонати там и гледат клипа вече, са стигнали до тука, искам да ме напишете в коментарите на кои игри да снимам. Аз ще преценя дали ще лаги, и ако не лаги така много, се издържа, ще ми е приятно, ще снимам на нея. И то почна да лага вече, че как? Направим по-малко. Крипа. Пак. Не видях експлозията, защото съм се справил на стройките. Малка, тъпото слънце ми пече на лаптопа, не мога да мога. Не събра повече, не събра на камък. Да, не мога нещо. Още крипа. Два. Че ни заби наведнъж. Гърмявка ли на букуци? Не ще заедете тук. Така, само да го слязах. Няма. Това се излиза. И става вечер. И е бас якото. Тя се направи на брата, взема дърво. Къде имам толкова кама? Все въпроси. Пора, сори, ама... Но не съм рел още. Хора, прасна шорт. Там шорт. То, иде да ляго. И аз трябваше да оцеля точно това блокче. Аз смятам да снимам на Tropicraft. Ако сте съгласни, пишете в коментарите. И дайте един лайк, ако не сте дали. Може би ще сложа в това оцеляне Timber Mod. Или Tricapitator. Защото... обича да събера едно дърво. И се надявам този лора да не го изгубя. Тук ми харесва как е започнал. Не знам къде е. Аз вече знам дори къде е да направя къща. Така, бата. Ето, с каква скоро се събра дърво с изборната ми. Наречено братва от камък. Ако искате някакъв друг тещер пак, кажете ми кой, аз ще го изтегля и ще ги разя. Аз сега тръгна задавство, ще заслова клипа. Да са правилно. Окей. И скоро трябва да си купувам нов микрофон, защото така е гадно. Слушалката си микрофона. Не се чува много хубаво, заради това. Motherfucking day. Така, ми смятам това да е епизода, сори, че само дърво съм събирал. Но... така ще е. Следващия епизод вече съм по-добре. И чакайте да убил само тази крава тук, с манерва. И това беше от мен, аз бях SkyBG. Абонирайте за мен и чао!